Аз съм ветеринарен лекар по професия. Преди да почна работа в нашата ферма, не бях достатъчно удовлетворен от работата и един вид не се чувствах много на мястото си. Когато ми предложих работа в тази ферма и с опита, който натрупах, нали, аз в момента се чувствам удовлетворен и на мястото си. Идвам с удоволствие на работа всеки ден. То не е за всеки. Тук много приличам и със собственика. Нали, това е една сфера, където е свързана с много неприятности всеки ден, защото работиш с живи животни, но има и хубави неща. Те стремят се да са повече от лошите, но колкото и да са, нали, те ни зареждат с енергия, за да продължим напред и да не се отказваме. В миналия брой на Животновъден дневник ви заведохме в млечната ферма в село Конево. Отново сме тук. В това издание проследяваме етапите на доене, здравна грижа, генетиката и резултатите. Думата имат и експертите в животновъдството. Отиваме в Сливен на националното изложение. Доилната зала в Конево изграждат през 2011 година. Доят едновременно 20 крави. Залата работи с система за откриване на разгонените животни, идентификация на животните и софтуер за управление на стадото. Значи, дилемата беше при изграждането на доилната зала дали да направим един вид да преместим централния млекопровод в една сграда. Ние я изградихме с помощта на нашите израелски консултанти. В общи линии те избраха оборудване и вид. Тая инвестиция се заслужава, защото те казаха, че ще ви направим дилна зала, нали, която 20 години може да ползвате без никакви допълнителни инвестиции или да трябва да нещо да се сменя. И тя ще бъде работеща и актуална. Сега е вече 7-та година. Има още време до 20, но като цяло в общи линии няма какво да се измисли, кой знае какво доението на животните. Животните имат индивидуален респондер, чийто датчик вътре отчита общата двигателна активност. И при влизане на доение сутрин или вечер, съответно системата разпознава животното, записва му литрите и най-ценното, което е, открива разгонените животни, то в много добра степен. И улеснява моята работа с осеменяването. Отпада, нали, човешкия фактор да стоим и да гледаме дали има разгонена крава, дали няма. Аз присъствам сутрин на всяко доение от 5 до 8. Доим горе-долу по 70 крави на час. Оптималното е, или по-скоро максималното е 80. Ние доим в момента 200 и 30 крави за 3 часа и 10-15 минутки. При влизане на животното с дезинфекционен разтвор под формата на пяна се запенват цицките, с индивидуална хартия се забърсват и се слагат доилките. След издояване цицките се запечатват с йодна или хлорхексидинова запечатка и с от 0,1 до 0,5% разтвор на пероцетна киселина се прави дезинфекция на чорапите след доението на всяка крава с цел, нали, да се предпазим от заразяване от една крава на друга с мастити. По време на сутрешното доене докторът следи всяко едно животно. Целта е да набележи проблемните или готовите за осеменяване крави. След прилагането на израелската технология на отглеждане в Конево постигат високи резултати. През 2009 година на една екскурзия организирана, моя шеф видя как се гледат кравите в Израел, пустинята, и се върна очарован. Изключихме договор с една фирма за консултация. Съвместната ни работа продължи до 2014, 5 години почти. Ние преди това нямахме самочувствието и увереността, че знаем как се отглеждат крави и за какво изобщо става въпрос. И от тези хора научихме много. Сега в момента продължаваме да надграждаме и да се развиваме. Значи, личността беше 17-18 литра, когато те дойдоха. Промениха цялостната организация, хранене, технологията на отглеждане, доението.
Ценното от това е, че ние този опит го запазихме и продължихме по своя път. Кравите ни са български, осеменяваме ги с черношарени бици от различни фирми, с цел да направим генетичния прогрес. Генетичният прогрес става бавно, ако не си внесеш животни, които са вече създадени. Но пък този бавен процес на нас не дава време да се научим как да ги храним тези животни и как да ги отглеждаме според техните нужди. Когато 2014 септември месец приключихме работа с израелските консултанти, беше при една млечност от 25 литра. Всяка година млечността се дига с литър, литър и половина. И миналата година, 2017, завършихме с 29,5 средна млечност за цялата година, което е един доста добър резултат. Според консултантите, най-разумно е да се осеменява с 4-5 бика и в Коньово вече прилагат този метод. Рискът от предаване на недостатъци е сведен до минимум. Основните критерии, по които ги избираме, са няколко. Едното е функционалността, свързано с продължителността на живота, здравото виме и използването на фуража. Другото е екстериора, като вими, крака и копита, защото нашите животни имат нужда от надграждане. Ние на последно място са не толкова млечността и литрите, колкото параметрите в млякото, като масленост и протеин. И лекотата на отелване, защото това е много важно, включително и за кравите. Ние сме работили и с бици, които са с по-висок стойност на този показател и раждането на голямо теле създава проблем дори и за кравата на втора и трета лактация. Доскоро във фермата са оставили всяко женско теле. По думите на управителя, това до някъде е забавяло развитието. Ще започнем да работим с една трета или половината от най-хубавите крави, аз ги познавам всички, ще осеменяваме с черношарени бици, за да търсим от тях женски телета, и да става този прогрес, а останалите ще се осеменяват с месодайни породи. Ние основно с Абердин Ангус работим за по-леки отелвания и за по-бърз прираз на малкото теле. Но дигане на продължителността на експлоатация на кравата ще даде възможност да се продават женски животни за разплод, бременни юници, а пък тая идея с месодайната порода, която осеменяваме нископродуктивните крави, ще даде възможност да угояваме телета или да ги продаваме на ферми, които се занимават с угояване на такива кръстоски. Единомислие в екипа, гаранция за успех, казва доктор Костов и допълва, че партньорството в бизнеса им дава независимост и стабилност. Друг много важен момент за успеха на нашата дейност е, че собственика е много заинтересован, идва всеки ден както мен и нещата се получават добре. Хубавото е, че нямаме текучество на екипа. Доячките са даже преди мене вече от 10 години. Това е много важно, защото те добиват опит, рутина. Нещата вървят по този начин добре. Няма го стреса. Те животните също свикват и с хората. Вече над 7 години фермата има договор с една мандра. Няма текучество на фирми, има стабилност, което е много важно за нашето развитие. Не правим компромис с профилактиката в дюлната зала относно хигиена, с профилактиката на кравите относно дезинфекция преди, след доене, пресушаване.
Маслеността ни е 3,6, колкото е стандартно. Това е последните 2015, 2016, 2017, последните 3-4 години. Но тук идеята е да направим генетиката до някъде насочена към повишаване на маслеността на животните. Въпросът е, че това е много трудно осъществимо, защото тази средна масленост от 3,6 е свързана с масленост от 3,8 и 3,4 зимата и масленост от 3,4 и 3,3 лятото, което по семинари и по много така неща казват, че маслеността основно се зависи от храненето и може да се коригира, докато протеина е генетично обусловен и основно идва от генетиката на животното. По-трудно се коригира с храненето. Баланс между литри и млечност и показатели на млякото. Стремеж във фермата в Конюво, който вече постигат. С времето нещата почват да се получават. Идеята ни е кравите да дават 30-32 литра. Нали, горе-долу на този етап почти сме го изпълнили това нещо и сме се доближили. И голяма част от това ще се постигне и с по-качествените груби фуражи и с усвоимите влакнини, които успяваме да произведем. Относно капацитета ни го доближаваме и имаме идея да продаваме бременни юници, черношарени за разплод и съответно мъжки или женски телета от месодайните породи за угояване. А животновъдната наука може да върви напред само чрез сътрудничество между участниците в нея. Първата стъпка е създаване на техническа и човешка база. Думите са на Андрея Русати, генерален секретар на Европейската асоциация по животновъдни науки. Експертът посети тази годишното национално изложение по животновъдство в Сливен. This is the first step. На първо място стои правилната идентификация на животните. Аз съм сигурен, че това вече се прави в България, защото сте член на Европейския съюз. Следователно сте задължени да го правите по регламент. След това обаче трябва да се направи система, с която да се определи производителността, количеството мляко и качеството на самите животни. Чак след това, когато имате тази информация за животните, които са налични, добра идентификационна система и информационна база от данни, едва тогава можем да говорим за развъдна дейност. Задължително е да вървите стъпка по стъпка, без да прескачате нито едно стъпало. Колкото по-рано започнете, толкова по-бързо ще се случи целият процес, но развъдна дейност не може да се прави за 6 месеца. Това е процес. А процесът не би могъл да се случи без ефективно и адекватно на времето оборудване. През последните години у нас броят на фермите, които прилагат технологични решения в животновъдството и земеделието, се увеличава. Определено са много важни сградите, тъй като аз примерно доста често пътувам по Европа. В Европа има стопани и фермери, които примерно се закупуват месодайни животни от аукциони, от различни търгове и ги огояват за определено време. Като това им е допълнителна работа, общо взето животните живеят в един обор, сутрин минават да ги нахранят, работят някъде другаде, вечер се прибират пак да ги нахранят и така това е свързано. Като така са направили оборите, че примерно в една клетка имат между 8 и 10 животни и всеки месец продават между 8 и 10 животни и всеки месец купуват между 8 и 10 животни, което е един допълнителен приход за самите хора. Другите хора са, които отглеждат, нали, примерно животни в Германия, в североизточната част, имам няколко ферми, които съм посещавал. Основно те имат пазар, примерно, за Италия. И за тях е много важно животните, примерно, да се отелят октомври месец, защото май месец им е пазара за реализация и до тогава максимално трябва да са постигнали килограми. Затова хората, нали, имат изградени обори, в които ги вкарват, огояват ги и май месец реализират цялата партида от животни. Посоката на развитие на сектора до голяма степен се определя от самия пазар, коментира Момчил Тасков и също споделя мнението, че обединението на фермерите у нас се случва много трудно. Докато нямаме определен N на брой животни за реализация, примерно за турския пазар, защото от няколко години се говори, от една-две години се говори, че евентуално за турския пазар, просто ние нямаме бройки
всичките животни. Аз съм говорил с турски закупчици, които искат да купуват животни. Те искат по, примерно, по 600 животни на седмица в, с размер на животните между 500 и 600 кг. Последните няколко години, може би заради това как вървят програмите за кандидатстване, са принудиха няколко човека да направят сдружения, които сдружения, общо взето за мен до сега нищо не им допринесаха. Може би по тези новите мярки, които са, надявам се да им донесе някакъв принос, тъй като до сега в момента, откакто са направили сдруженията, общо взето плащат на счетоводители, плащат на банката да поддържат офис, нали, и нищо реално не се е случило на пазара. Надявам се наистина да е в тази посока и примерно се надявам в новия програмен период, който се очаква след 2020 година, определено да се промени концепцията на кандидатстване и се надявам да се върне стария модел, който беше по 121 мярка. Тъй като реално сега парите пак се похарчиха, основно за земеделие машини, самите животновъди в предишния програмен период бяха с гарантирани бюджети и през целия период имаше пари за животновъдите. Тъй като при животновъдите проектите, които се случват, са в размер между 200 и 500 хиляди лева. Те не са на тавана, примерно, на 1 милион евро или 2 милиона лева. Българските животновъди осъвременяват стопанствата си въпреки трудностите. Доказателство за това е, че компанията е реализирала над 100 модернизации в ферми у нас. Аз, примерно, имам един фермер, с който започнах 2006 година да работя. Беше с 30 животни, нали, цялото му стопанство. С момента е с около 300 глави животни. Като успяхме да изградим лагуна, да реконструираме обора, купи си доилна зала, с която доста се повиши нещата. Първоначално искаше да е супер обикновена, а последствие се купи самата компютеризация, която е и софтуера, който му помага много за работа, за разгонването, да следи разгонването на животните, да вижда литрите мляко. Експертът апелира за повече прозрачност и контрол в кандидатстването по европейски програми. Целта – проекти да печелят мотивирани в професията хора. Примерно в една Румъния, за да кандидатстваш по програмите, повечето случаи искат гаранция от банката, че бъдеш финансиран. И чак тогава можеш да кандидатстваш. Защото тук в България се случва следното нещо. Кандидатстваме, нали, повечето случаи сме привлечени от някакви много така добри цени, но проектът не става примерно много голям. Ние сме с едни приходи от 100-200 хиляди лева на година, пък с печалба по 50 хиляди лева примерно на годишна база. Решаваме да правим проект за 1 милион, няма кой да нафинансира. 6-7 месеца, една година ходим по банките и най-накрая са отказани и този бюджет просто е загубен. Реално, нали, съветвам всички фермери, всеки да се преценя възможностите и да кандидатства в тези нива, в които може да си обслужва и кредита. Което е, нали, смисъл в България, нали, животновъдите се отвоюваха, примерно, да имат пасища за самите животни. Аз имам фермери, които нямат един декар пасищи, но пасищата, примерно, за мен си едно скрито допълнително субсидиране. Никой нищо не прави по въпроса с пасищата от гледна точка на облагородяване. От гледна точка на изчистване, да, всеки си ги изчиства, защото трябва да вземе субсидията. Но, примерно, хората в Европа, нали, Австрия, Германия, Холандия, където и да е, всички тия пасища допълнително всяка година се подсяват за да се подобри тревостоя. В България никой не го прави това нещо, аерират се самите пасища. Има се определени технологии, които спазват тия фермери. За самите фермери е по-добре, тъй като повечето случаи в Германия и в Австрия юниците, докато влезнат в основното стадо, нали, за да станат, да родят и да станат крави, ги отглеждат на пасищата и им е много ефтино отглеждането на самите животни. Фуражите създават един от най-сериозните разходи в животновъдните ферми. Според Тасков, държавата трябва да се намеси и да промени начина на субсидиране. Не може да се дават едни пари и те да ни отидат целесъобразно по определени направления. От тези животни да се търсят някакви наистина резултати. Не може, примерно, да са унеправдани едни хора, които, примерно, отглеждат продуктивни животни и трябва да доказват количества и срещу тях да има едни хора, които гледат едни изчезващи автохтонни породи. Грешно е разпределена и тази субсидия. Нямам нищо напротив да се отглеждат такива животни. Определено ще изчезнат. Окей, държавата е решила, че се отглеждат. Само че когато гледаме медно-червени шуменски, да си гледаме Шуменска област. Ролята на редките породи животни в бъдещето на сектора е голяма. Според Андрея Русати, генетиката е от изключително значение.
На първо място, генетиката е важна заради самите фермери, разбира се и заради генетичния прогрес. Различните видове животни задоволяват различни места от пазара, от което следва, че чрез генетиката можем да задоволим пазара. Воденето на добра генетика гарантира качеството на продуктите. Видове животни се създават постоянно. Изчезването на дадена порода не е непременно лоша новина. Трябва да се има предвид, че ако някой вид изчезва, това е защото няма смисъл да се поддържа. Няма изисквания от страна на обществото. Същото е със старите видове. Те изчезват, а нови се създават. Трябва обаче да се научим да предсказваме бъдещето. Когато говорим за генетика, трябва да мислим какво ще се случи след 5-10 години и какво ще стане с това животно след този период. Трябва да предсказваме икономиката и околната среда. Към момента има различни изследвания и проучвания, но най-общо казано, след 30-40 години ще има по-голямо производство и всичко ще се увеличи почти два пъти, отколкото се очаква, що се касае до производството на храни. През 2050 година Азия ще нарасне с близо 4 милиарда. Това неминуемо означава, че трябва да сме наясно с местните видове, техните качества, производството на храна и разнообразието в сектора. Производството трябва да бъде хомогенно, а ние най-вече трябва да работим за бъдещето. Редно е тези породи, така или иначе имат някакви продуктивни показатели. Било то плодовитост, било то и литри мляко. Нека и 50 литра да е. В смисъл да го доказват по някакъв начин. Защото пак казвам, не малко пари получават, реално животновъдството не е, нали, не на много добро ниво, да не кажа въобще на никакво ниво. До 2018 година се похарчиха луди пари и луди милиони в животновъдството. Резултата е горе-долу около 200-300 литра, нали, покачване в средно за лактация. От 3100 на 3400-500. Другото, което е, нали, тъй като освен на смесодайните, ние основно се занимаваме с млечните ферми, в България никой не контролира от дюните зали. В Германия, примерно, на всеки 6 месеца минава служба като нашата КТИ, примерно, и ти проверява нивото на вакуума, най-малкото което е, и ти слага една бележка, че си минал преглед. В България никой не го прави това нещо. Малък е процентът на рентабилните ферми у нас все още. Млечността е незадоволителна, а субсидирането на такива стопанства е нерентабилно и безсмислено, допълва Тасков. Животни, които дават 2 тона мляко, не знам за какво са ни, нали, смисъл тези животни, може би са гони социалния ефект, нали, хората да не избягат от селата. Но това за мен не е правилно. Нали? Тези хора по някакъв начин трябва да бъдат стимулирани и за няколко години да постигнат някакъв генетичен прогрес. Ако иска държавата, нали? Било то през кредитиране, примерно през Държавен фонд земеделие, за закупване на юници, примерно, за да може, пак казвам, малко от малко да се дигне производителността. Да могат да ги съветват, примерно, как да се произвеждат грубите фуражи, които са основни. Фермерите, които инвестират в животновъдство след като вече имат развито зърнопроизводство, определено са осъзнали предимствата на иновациите и технологичното оборудване. Доказва го фактът, че днес в България това са най-рентабилните ферми. Ако се умеем да произвеждаме добри животни, нали, и определена бройка животни, в съседна Гърция, нали, цените са доста по-сериозни. Нали, не е много далеч Гърция, може би и за Турция се случат нещата. Един от големите доставчици, който има и, нали, той има и голяма ферма в Унгария, отделно по-миналата година внесе около 40 000 животни, нали, месодайни в Турция. Тая година ми ще внесе около 100 000. Въпросът е, че човека има бройки. Това е най-същественото нещо, което в България трудно се случва. Нали, наистина е много важно да знаеш какъв е пазара, наистина е много важно да синхронизираш животните, кога да ги заплодиш, кога да се отелят, за колко време да ги угоиш и колко животни, примерно, налага пазара. Според Андрея Росати, през последните години страната ни развива успешен модел на развъдна дейност. От своя страна, малките и неконкурентни държави могат да се наложат на общия пазар не с количество, а с качество на предлаганите суровини. Към момента зад България се нарежат страни най-вече от Западните Балкани, Сърбия, Македония, Черна гора и Албания. Страната ви има много дадености, прекрасна земя и хора с опит и знания. Аз съм от Италия и въпреки това я слагам в списъка на неконкурентните страни. Ние не можем да се конкурираме по количество с държавите от Северна Европа. Необходимо е да се фокусираме върху качеството. Вземете един традиционен продукт, какъвто е, например, сиренето, и направете ясен протокол за това как се произвежда. Какви породи животни се отглеждат за производството му и каква е технологията?
какъв е целият процес на производство на сиренето? Отговорете на тези въпроси и когато сте сигурни, че този протокол ви осигурява еднакво качество с постоянно количество, каквото всъщност е изискването на пазара, вие сте успели. В бъдеще това ви гарантира продукт с добро качество и необходимо количество. Оттам нататък всичко е маркетинг и то не само в България, но в целия свят. Вижте какъв е пазара, нали, докъде позволява пазара, какви количества позволява пазара и тогава тръгвайте да инвестирате и да правите нещо. Ние в България общо взето винаги почваме от обратната, но аз съм оптимист и мисля, че се случат нещата в България.